Добър ден на всички. Ще ви информираме за решение, което взехме на съвместно заседание на управителния и надзорния съвет, което ще продължи след като приключим тук. В тази посока единствено ще ви помоля за по-кратки и по-бързи въпроси. Няма да имаме възможност да останем много, тъй като имаме да обсъждаме екипировката и продължаваме да говорим и по бюджета на клуба, така че прекратихме, за да можем да уважим вашето присъствие тук, да не стоите да ни чакате, тъй като предполагаме, че това, което най-много ви интересува, е темата с анулирането на резултатите на Analytics. Така че, изчитам ви решението, което взехме, пак казвам още един път. След съвместно заседание на управителния и надзорния съвет на ПФК Левски, ПФК Левски смята, че е решението на СТК на БФС от 21 януари 2016, с което резултатите от изиграните от ПФК Литък Словеч футболни срещи се анулират, е неправомерно и също осигурява по административен ред неоправдано спортно предимство на определени клубове и води до косвени финансови загуби за ПФК Левски. В тази връзка ПФК Левски като първа стъпка ще поиска сключване на арбитражно споразумение между ПФК Левски и Българския футболен съюз, представляван от президента господин Борислав Михайлов, за да бъде отнесен спора пред спортния арбитражен съд в Лозана, Швейцария, като независима международна институция. Това е нашето решение. Това е, което ви интересува според нас най-много. Ние бяхме заявили още след, мисля, предното ни заседание на управителния съвет, че ако се стигне до анулиране на резултатите, ще обжалваме. Така че стоим на тази си позиция. Казах ви къде е. Считаме, че е редно да бъде отнесен този въпрос и да бъде разгледан от една международна институция, абсолютно независима, спазвайки всички правила и закони. Това е, може да ни зададете бързи въпроси, след което ще се върнем да си довършваме работата. Както знаете, не съм юрист. Имаме юристи, които работят по този въпрос. Естествено, консултирали сме с тях и това са вече правни неща, които не считам, че трябва тук да ги коментираме и да ги говорим. Това са неща, които ще бъдат говорени там. За сега важното е, което трябва всички да запомните, че ако Футболния съюз не се съгласи да подпише такова арбитражно споразумение, ние не можем да отидем в Лозана. Тоест, важно е да подпишем такова арбитражно споразумение, като тук да допълня, ако се налага, всички разходи ще бъдат за сметка на ПФК Левски по това дело. Мисли сме, че това ще се случи, това споразумение. Ако не се случи, да, ще дам ми на. Ако не се случи такова споразумение, ако не подпише БФС, тогава те ще трябва да отговарят на много други въпроси. Ако те не го подпишат, означава, че са глузни и че се притесняват от решението, което са взели. И означава, че те ще признаят, че то е правно и житейски необосновано. Аз да го кажа по-простичко, извинявам се, преди следващия. Значи ние твърдим така, вашето решение е неправилно, имаме основания да го твърдим. Неправомерно значи не се основава на правото и искаме да се явим пред независима международна инстанция, за което вие трябва да се съгласите, а не да създадете административни пречки. Ако създавате, значи вие признавате всъщност, че бъркате и бъркате в наш ущърб. И забележете, ние не искаме друго, искаме независима международна инстанция, защото нас ни обвиняват, че оказваме натиск и не знам си какви глупости непрекъснато се тиражират по отношение на ПФК Левски, което не е така. Може ли един по един само да... Да, обсъжда ли е вариант, естествено, че хипотетично не се знае какво би станало при едно такова обжалване, ако всичко с това, което казвате, се случи с подписване на това споразумение, какво би предприел клуба Левски, ако в крайна сметка не се стигне до положителен изход за клуба Левски след всичките тези неща? В крайна сметка има, ние предния път го казахме, има закон, има правила.
ние се съобразяваме с тях, спазваме ги и ще си търсим в рамките на закона нашето право. Господин Тонев, смятате ли, че това решение на БФС, в случая тяхната комисия е така, е взето вследствие на това, че официално ще пускате промяна в статуквото, смяна на властта в БФС, оставка на целият изпълком и как ще отговорите все пак председател на господин Стойчо Стоилов, който директно заяви пък, че е под политически натиск заради собственика на Левски е взето това решение за изхвърлянето на Левски. Отзад напред, че почна, нямам никакво намерение да му отговарям на Стойчо Стоилов. И въобще не мисля, че е сериозно да водим такъв разговор в момента. Политически може би е тяхното решение да напуснат матча. Не мога да кажа. Нямам идея. Нали, всичко това нещо е факт и стигнахме до него, защото Литекс прекратиха матча. Ако Литекс не бяха прекратили матча, в момента нямаше да водим този разговор. Ние нямаше да сме с отнети 7 точки. Те нямаше да са изхвърлени от групата или извадени от групата, защото не е редно да се говори така. Така че от тази гледна точка не мога аз да отговарям и нямам намерение да взима отношение по тия думи. Каквото има предвид, той вероятно знае какво има предвид, не мога да кажа. Питайте си го него и си говорете с него, нямам намерение да говоря от негова страна. От друга страна, по първата част на въпроса ви за решението на СТК, много неща могат да се кажат, но считам, че е редно да се кажат, когато се стигне до... Да кажем, айде, няма да използвам думата съд, нали? Но примерно ако се стигне до Лозана, там ще се каже каквото има да се казва. Така че благодаря. Продължавате ли да държите на искането за оставка на всички хора в комисиите? Трябва ли да го повтаряме всяка седмица? Не мисля, че е необходимо. Това е въпрос на морал и чест. Нямам намерение да се повтаряме. Ние един път вече говорихме по тази тема. Много ясно и точно казахме нашата позиция на управителния съвет. Само ще подчертая, за да е ясно и да няма недоразумения, тъй като през изминалите седмици много хора се изказваха, говориха, ходят, чушукат. Нали, никой от Левски няма да се занимава с конгреси, с гласове, с организации, с някакви подмолни действия. И никой от Левски не иска да овладява или да ръководи футболния съюз. Това да е ясно. Нито аз, нито някой от моите колеги от управителния съвет, надзорния съвет или някой друг човек в момента. Нали, за да не се опитват да се вкарват тая посока, нали, защото и такива приказки има, че едва ли не, нали, Левски, нали, ние сме им поискали оставка, защото искаме ние да отидем или аз, или някой друг. Няма такова нещо. Ето, пред всички ви го казвам, гледам ви в очите. Поискахме оставките на тези хора. Въпрос на морал, чест, доблест или някакви други качества, ако искат да си ги подадат, като не искат да не си ги подадат, това е тяхно решение. Ние няма да се занимаваме с каквото и да било друго по тази тема и не искам повече да ни задавате въпроси в тази посока. Казали сме си един път мнението, не е нужно да го повтарям. Само добавя при Стефан. Да. Левски има 1100 собственици. Не знам кой има предвид, защото го членува по този начин, бъркани с други отбори. Освен това има и търговски регистър да бръкне вътре и да види. Той е президент на футболния съюз. И този въпрос е несериозен. Понеже ръководство, че управителен надзорен съвет, винаги може да кажем без обида, са по-разумната част от фенската маса. Притеснявате ли се от ответна реакция, негативна под някаква форма към футболния съюз или така нататък от страна маса фенове на Левски? Това към мен въпрос. Да, в случая. Не се притеснявам. Това, което написах вчера от Саудитска Арабия. И стои, че стоило. Какво сме написали? Ма всеки може да пише каквото пожелава. Моля? Ма аз с момчетата от цял дивижън съм в непрекъсната комуникация, само че не съм им говорител. Следващия въпрос, ако имате, трябва да се връщаме. Заповедайте. Контактувате ли с някой от футболния съюз и какъв срок сте си поставили за подписване на арбитражно споразумение? За да ви отговоря съвсем откровенно. Не контактуваме и нямаме желание да контактуваме. За да е ясно. С кой да контактуваме там? Иначе смятаме, че ако футболния съюз подпишат споразумението, казусът може да бъде решен до април месец. Знаете ли, само ще допълня, Наско Сираков имаше едно много интересно изказване съвсем скоро, че не е редно първенството да се решава в разни стаички, ъгли и кюшета. И му прави чест и за пореден път показва, че е човек, който
и нас ни е критикувал много и вероятно ще го прави за в бъдеще. Нали, един от малкото хора, които са били добри футболисти и добри ръководители. Защото да си добър футболист, не означава да си добър ръководител. Определен ли е предварително шампиона в тази връзка? Не, това никой не може да го каже и няма намерение нито да се криеме, нито да се оправдаваме с нещо такова. Нали? В крайна сметка, предстои ни да изиграем най-малкото, ще изиграем два мача с Лудогорец. Ако Лудогорец ни победи два пъти, значи най-нормалното нещо е и най-заслужено е те да бъдат шампиони. Пък ако ги победиме ние два пъти, значи вероятно ще заслужаваме ние. Така че не е коректно и искам да знаете едно нещо. Левски до момента мисля, че проявяваме достатъчно голямо уважение и респект към всички останали клубове. Така ще бъде и за в бъдеще. Ще продължим да се отнасяме с необходимото уважение към всички клубове в България. Господин Тонев, малко извън темата, която е доста интересна, но все пак казвате Наско Сираков, намерихте ли централен нападател на Левски? Със селекцията се занимават други хора, не аз. Нашата работа беше да осигурим финанси за тази селекция. Беше увеличен достатъчно. Управителният съвет не го интересува как се развива селекцията? Коментирали сме и това нещо, естествено, че ги интересува всички колеги. До момента сме говорили и по това, и за бюджета. Предстои сега в момента с екипировката да се занимаем и да обсъждаме, така че това е. Тези варианти, как се говори за някаква висша лига, която никой не знае как ще изиграе? Аз ще коментирам последния начин. Не съм запознат точно кой с кого и къде си е говорил. И дали е било рано сутринта или късно вечерта. Нали? Ние като клуб сме твърдо за това А-група да бъде максимално силна. Футболната география на България беше изключително стеснена последните години, да не говоря за това, което се случва в момента, да завършим с 9 отбора. Това е позор. Позор. Ние като клуб искаме да има силни отбори в А-група. И Литекс, и ЦСКА, и Локомотив София, и други много, да изборявам още и Етър Велико Търново. Много отбори, нали, включително Пирин Благоевград, които в момента са в А-група, надявам се да си запазят местото, един футболен център. Нали, Монтана, няма да не пропусна някой. Нека да бъдат силни Локомотив, Пловдив и Ботев, Пловдив и Берое, Черноморе, всички отбори. Колкото са по-силни отборите, конкуренцията поражда качество. Така че ние сме за това да е силна А-група и да е с колкото отбори прецени футболен съюз. Затова са тези хора там и те трябва да взимат решения адекватни. От тази гледна точка това мога да ви кажа. В момента най-важното, което ще настояваме, и го казахме на една от предишните ни пресконференции след заседание на Управителен съвет, ще продължим да настояваме като клуб всички клубове да бъдат поставени при равни условия. При лицензирането. Това означава стадиони, осветление, терени, съблекални. Тоест, условията, които предлагаме ние, условията, които предлагат Лудогорец, Литекс, Берое, нали? Нека да играем на такива терени, на такива стадиони. Който отговаря на тези условия, окей. Който не си направи сметка на колко километра да ходи да си играе мачовете другаде, съответно и в финансовите критерии. Просто да има ясни правила. Ясни правила, които да важат за всички, да бъдат спазвани от всички. А не да се чудим как да ги нарушаваме. Благодаря ви. А само две неща да допълня по тая тема. Първо за Висшата лига. Значи дано Висшата лига, която се подготвя като проект, да не е просто начин да се избегне плащането на едни дългове. Първо и второ, Висша лига на село в Комата в трите условия не може да има, нали, просто звучи смешно. По-важната част обаче да ви кажа, която обсъждаме, защото това е някакво, очевидно някакво шоу с тези точки, така поне за мене, нали, което хората така, нали, се занимават и вълнуват. За нас финансовото състояние на ПФК Левски е по-важна точка. Имаме все още работа да свършим. Има така определени проблеми, които искаме да видим как се решат. Поне и ние като фенски структури така сме загрижени за стабилността на Левски. Не се къпаме в златен дъжд, както се тиражира. Напротив, имаме сериозни проблеми за решаване. Има една дупка в бюджета, която сега умуваме как да се запълни, говорим за краткосрочен. Аз ще ви отговоря, за да не се спекулира по тази тема. Наистина приключваме и ви благодаря за вниманието. Нямаме оферта. Това са
писания, абсолютно до този момент неверни. Нямаме пристигнала оферта в клуба за Божидар Краев. Благодаря ви, приятна вечер на всички общи.